Здравейте, казвам се Майя, актриса съм по образование, това и практикувам. От 20 години и повече се срещам с деца и се забавляваме през изкуство с тях. Тази година нашата среща беше през медитацията. Аз самата се срещнах с тази практика през 2006 година и тя е абсолютна необходимост и смисъл на моя живот. Така че ще ми е много любопитно да видя децата как ще я приемат, как ще се отрази на тях и дали един ден и те ще имат нужда да практикуват, за да бъдат щастливи. Ти знаеш ли какво е медитация? Да. Я ми разкажи. Да. Медитацията е дишане. Поемаш дълбоко въздух, я поеми и издишваме. Медитирал съм, но не е моето нещо, защото аз евентуално си имам други начини, с които да се чувствам себе си по-свеж, по-спокоен. Примерно да излезна, да почиста, да подишам чрез въздух, да се разкарам малко сред гората с приятели, да излезна, които са ми по-приятни, нали, евентуално. Медитацията е нещо, което те успокоява и можеш да влезеш в някакъв мир или нещо такова. За медитацията знам, че е хубаво нещо и самото ти тяло и самият ти мозък се отпускат и ти е приятно, особено пък ако го правиш сред природата. Да. А ти медитирал ли си досега? Да. Медитация беше това когато ти има нещо и медитираш, да се успокоиш. Как се успокояваш? Като медитирам. Не съм наясно, не съм запозната. Знам, че е начин да се откъснеш наистина тялото, да разпусне по този начин, особено си тежко. Не съм практикувала и наистина не знам как се случва. Но би ми било интересно. Сега ви приближете по-близо и по-близо до вас. You may hear nothing, or you may hear the sound of your breath, of your heart. Сега слушате се вътре във вас. Може да не чуете нищо, а може да чуете звука на дъха. Вниманието си към вкусовете, които усещате в устата. Attention to what you feel outside your body. Казвам се Робърт Мелев. Практикувам професионално айкидо от 26 години. От 22 години зен будистка медитация и мисоги. Като дишате спокойно, използвайте показалеца на другата си ръка. Еднакво важно за възрастни деца. Сам вътре пребиваване. Сирич. Зазен. Важно за концентрацията, за себе осъществяване. За да се придвижите от китката до върха на палеца на другата ръка. И децата естествено приемат практиката, защото е добра за тях. А те най-добре знаят кое е добре за тях. May you break free from pain and suffering. May you live in peace. Здравейте, казвам се Христина и съм психолог. Занимавам се с медитация може би от 20 години и според мен това е едно изключително важно духовно изживяване, което трябва да покажем на всяко едно дете. Моята дъщеря, която е на 14, мисля, че така успява да регулира стреса и напрежението, което обикновено изпитва в училище. Освен това смятам, че това развива емпатията в децата и ги кара да бъдат по-фокусирани, както и да заспиват по-лесно. Една от любимите ни практики, която практикуваме с малки деца, е когато си легнат вечер, точно преди да заспят, да започнат да си представят нещата, които са ги удовлетворили през изминалия ден. Мислят си как са се справили с домашните
на кого са направили нещо добро, как си подредили стаята. И вместо да мислят за всички задачи, които трябва да извършат в следващия ден, те заспиват спокойни и удовлетворени от деня. Така че, мисля, че всички трябва да научим децата си да медитират за по-доброто на света. This star is not from the sky, it's from the ocean. So this is the ocean, and the star don't want to fall the ocean. Okay? So, внимавайте, контролирайте. Това е една морска звезда, нека да останем в морето. Тя не иска да излиза от него. not from the sky, from the sea. I see your friends. I see your kids. Добре, деца. I see a rucksack. Раница. I see a herd house. I see a tree. Okay. I see a breakfast table. Здравейте! Казвам се Александра Николова. Занимавам се с диджействане от 15 години. От самото ми раждане, откакто бях малко дете, си имам контакт с нашите ангели-хранители, с спомени от прераждания и работя с хора. И смятам, че е много важно децата да се научат как да медитират още от малки. Мисля, че е важно да научиме от съвсем ранна невръстна възраст едно същество как да контролира себе си, как да контролира емоциите си. И няма такова нещо, че децата не могат да се контролират, защото са деца. В никакъв случай. С правилната медитация, с правилното обяснение, ние можем да възпитаме, да изградим едни много стойностни характери, които да са в дълбока връзка с нашия Създател, с божествената връзка и да живеят съобразно тези духовни закони в своя живот. Така че, мили хора, учете децата си да медитират, за да бъдат по-здрави и щастливи. Почувствай как въздухът влиза и излиза през носа ти, без да се опитваш да го контролираш. Просто усещай. Насочи вниманието си към дишането си. Почувствай как въздухът влиза, излиза, влиза, излиза. Докато издишаш, тялото ти става спокойно, мирно и отпуснато. Сега си представи, че седиш на спокойно, релаксиращо място. Място, което наистина харесваш и където се чувстваш в безопасност. Тялото ти е спокойно, отпуснато, умиротворено и ти ще се съсредоточиш върху дишането си. Сега наблюдавай мислите си. Когато се появи мисъл, представи си, че е вътре в балон. Какъв цвят е балонът? Голям ли е или малък? Лек или тежък? Бавно го пусни във въздуха, остави мисълта да изтече, да изчезне. Съсредоточи се отново върху дишането си, върху въздуха, който влиза и излиза. Навътре и навън. Всяка мисъл, която изкача, постави я в балон и я пусни във въздуха. Понякога има мисли, които остават по-дълго. Без да се бориш, без усилие, остави го да се издигне бавно. С мисълта, която си поставил в него. Съсредоточи се отново върху дишането си, върху въздуха, който влиза и излиза. Влиза, излиза. Тялото ти се чувства добре, спокойно, отпуснато и щастливо.
Беше едно приятно, прекрасно преживяване с нашите партньори от Русе и специалните ни партньорки от Португалия. Срещнахме се с страшно много деца от цялата страна, с деца от социалните институции и деца от селата, които са в доста изолирани райони. Така че се надявам да сме ги докоснали, да си им предали този дух на медитацията и се надявам един ден да стане и тя част от техния живот, да ги промени и да ги направи щастливи.